Здравейте, аз съм Ивелина от Меню и ще ви дам идея как да направите вкусна, екзотична и интересна пастърва. Нужните продукти са пастърва на филета или цяла пастърва, червена чушка сладка, зелена чушка люта, ако обичате по-пикантно. Зрънце екзотика към нашата рецепта ще даде една шушулка звездена на сон. Ако не можете да намерите, можете да я заместите с лъжица перно, узо или пък мастика. Брашно за паниране на рибата, зърна от нар за повече свежест на соса. Соса ще включва също и орехи, гъби и маги уни сос. А глътка вино, както и чаша вино към рецептата, никога не е излишно. Ако не сте могли да си намерите филета от пастърва, ще ви покажа как да я филетирате. Това ще стане по-лесно, ако първо изрежете главата точно зад крилете. След това проследявате гръбната перка и точно по гръбначния стълб прокарвате остър, тънък нож. Ножът трябва да се плъзга точно по костите на рибата. След това с острието на ножа отделяте внимателно костите от двете филета. Така, едното филе е отделено, сега другото филе от другата страна на гръбначния стълб. Аз съм решила да запазя опашката на рибата, затова тук ще отрежа костите. Така, имаме и второто филе. Сега ще овкуся рибата с маги уни сос. Втривам го в нея. И всяко от филенцата ще завия на ролце с кожата навън. Ролцата могат да се закрепят или с клечка за зъби, или да ги вържете с здрав памучен конец. Овалените в брашно ролца от риба ще сложа в сгорещено олио с маничко масло за повече вкус. Ще ги сложа първоначално на по-висока температура да се зачерват от всички страни. След това ще намаля максимално огъня и ще ги оставя да се задушават на по-ниска температура. Обръщам ги да се зачервят. Нашият сос ще бъде ароматизиран от звезднията на сон. Слагаме го първо само него в сгорещеното олио. Слагам нарязаните на фини резенчета гъби и ще ги разбъркам, докато спрат да отделят вода. Към гъбите ще сложа сега чушките, червената и зелената. Добавям орехите. Ще сложа около супена лъжица маги уни сос за повече вкус и аромат. Бялото вино и ще оставя соса да поври, докато се поизпари течността. При филетата пастърва да видим какво става. Ще ги обърна веднъж, ще добавя и малка бучица масло. Затварям за още 5-6 минути. Към нашата гарнитура или по-гъст сос, както се получи, ще добавя и свежите елементи, а това са ситно нарязан магданоз и зърна от нар. За цвят, вкус и свежест. Време е да сервираме ястие.